преди 106 години Кърджали е освободен от турско робство. През есента на 1912 година бойци от Хасковския военен отряд начело с генерал Васил Делов издигат българското знаме в центъра на града. Тържествата по случай празника започнаха с полагане на венци и цветя пред паметника на великия генерал-освободител. 106 години по-късно ние трябва да предадем на потомците гордостта от това, че сме граждани на Република България, гордостта от това, че сме жители на град Кърджали. Един уникален град, който винаги хората в него, независимо от своя етнос и религия, са живели заедно, са живели се задружно. И както казах в словото си, това не е патент на нито една партия. Този модел е благодарение на всички жители и граждани на Кърджали. В Дума на културата се проведе и тържествена общинска сесия, на която бяха връчени три отличия за принос към духовния обществен живот на общината на двама лекари, Атанас Дафовски посмъртно и Иванка Овчарова, основоположници на модерното здравеопазване в източните Родопи. Третият носител на високото отличие е Теофана Текелиева, дългогодишен директор на театъра в Кърджали, писател, историк и краевед. Пожелавам ви да знаете историята на Кърджалийска област, да познавате всичко това, което се е върши и ще се върши от вас, за благото на хората, които живеят тук, за единението и да се стремите към равновесието в нашия личен, обществен и цялостен живот. Празникът на Кърджали продължи с шествие, водено от млади гвардейци, мажоретки и ученици от всички училища в града. То завърши в градската градина пред паметника на освободителите. А свободата я приемаме като даденост. Даденост, защото сме стъпили здраво на своето минало. Защото сме стъпили на рамената на титани. Хора, които ни научиха на единение, поклонение и напредък. Венци и цветя покриха монумента, в който са положени останките на десетки загинали за свободата на Родопите. С едноминутно мълчание и падане на колене, Кърджали почете героите и си припомни заветите им, че свободата е скъпа и трябва да се научим да я ценим и пазим.